В следващите минути ще си говорим по темата за репродуктивното здраве, която става все по-актуална през последните години. На какви проблеми се дължи демографската криза у нас и кои са най-честите причини за стерилитета? По тази тема ще си говорим с специалиста по репродуктивна медицина, доктор Явор Малинов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Нека преди да влезем в същината на темата, наистина да ни кажете каква е причината за толкова актуалната тема за репродуктивното здраве в България, пък и може би не само, вие ще ни кажете в последните години. Инфертилитетните двойки се увеличават. Все повече хора имат такива проблеми. Затова е по-актуално, не поради друга причина. А каква е причината най-често за тези репродуктивни проблеми? И когато говорим за дамите, възрастта и отлагането на бременността ли е сред основните проблеми? Всъщност тя е директно свързана с проблемите за инфертилитет. Средностатистическата възраст, на която жените раждат за първи път. Това е много важна статистика. Тя, между прочим, най-висока в Гърция. 31,6 години. Възрастта на средностатистическата първескиня. Като тя директно корелира с проблемите, които могат да възникнат при получаване на дете. В България не знам точно коя е статистиката, но аз съм склонен да мисля, че подобна с тази в Гърция. Просто, че в България има други етноси, които... Да, това е така, но по официални данни на Евростат за 2016 година се оказва, че 26 години е средната възраст в България. Също си мисля, че е по-висока. Абе, вижте, тази статистика е малко хлъзгава. Точно поради тази причина, че в България има така различни етноси. Нали, общества, етническите българи раждат доста късно. Докато други етноси раждат, например, на възраст 14, 15, 16 години. Така че нещата там може би се изравняват. Добре, и все пак, какво се случва с напредването на възрастта и защо това пречи на много жени да станат майки по лесния начин, ако мога така да се изразя? Ами вижте, ние си даваме достатъчно време различни състояния да ни увредят. Нали, една жена, тя навлиза в репродуктивна възраст на 14 години, с първия менструален цикъл, когато вече започва да овулира. Сега тази възраст, нали, тя е неприемлива за възпроизвеждане. Но с времето, в някакъв момент, например, партньора им може да има да се влоши спермограмата му, например, или пък да добие някаква половопредавана инфекция, която да съсипе маточните тръби, които да, нали, с тях става оплождането всъщност и в други моменти пък може да се раздели с партньора си, да си гони кариерата и така нататък, че много яшниковия резерв също намалява. Тоест, ние си даваме достатъчно време различни състояния, които не са точно болест, те са на границата между болест и здраве, да ни увредят до такава степен, че репродуктивните способности да се намалят. За съжаление, живеем в такъв динамичен свят, в който на жената и се налага да изпълнява няколко роли, докато се стигне до детето и до семейството. А все пак от здравословна гледна точка, кои са най-често срещаните проблеми при българката относно зачеването? Ами по принцип има една статистика, която казва 33% мъжки фактор, 33% женски фактор и 33% смесен фактор. Mm-hmm. Напоследък все по-често се зачестява мъжкия фактор. Тоест, така мъжете, някои професии са, например, свързани с нарушена сперматогенеза. Такива професии, в които много седят мъжете, като програмистите и тираджиите, по принцип имат така най-лоша спермограма. Но иначе, заради половопредавани инфекции, често пъти маточните тръби на пациентките са увредени до такава степен, че да не може да се получи спонтанно забременяване. Честно да ви кажа, не съм водил така статистика, нали, каква е най-често срещната причина. Друга също много често срещна причина – изчерпан яшников резерв. Mm-hmm. Изчерпан яшников резерв. На каква възраст жената вече така има намален яйчник? По принцип, след 40 години се води вече много трудно забременяването и с инвитрото вече успеваемостта му много занижена след възраст от 40 години. Mm-hmm. Нали, това всъщност Американския колеж за акушерство и гинекология, той го е дефинирал ясно. 12 месеца необезопасени полови контакти без забременяване трябва да се отиде на репродуктивен специалист. Това е дефиницията на инфертилитет. До възрастта от 35 години при жената. Нали, след това този срок пада на 6 месеца, защото вече се предполага, че ако има някакъв проблем и трябва да се прави естерна репродукция инвитро, времето се скъсява, в което тя остава, така да кажем, фертилна със собствена яйцеклетка. Така че след възрастта от 35 години, вече по-трудно жените отговарят и на яшникова стимулация и прогнозата на всяка една
на всяко едно инвитроплодна стимулация е по-лоша. Така че възраст от 35, след това вече започва много да намалява яшек резерв. На 42 годишна възраст вече така много трудно стават нещата. И не случайно фонда за асистирана продукция, който покрива до 3 опита инвитро, вече 4, покрива тези процедури при двойки, при които жената е до 43 годишна възраст. След това фонда казва, просто няма смисъл. Много ми се иска да дадете някакви съвети как да бъдат избегнати тези проблеми. Със сигурност една по-ранна бременност така би улеснила зачеването. Ами да, но вижте, това е по-скоро социален проблем. В смисъл, аз трудно мога да го коментирам. Естествено, че ранната бременност би решила доста проблеми, но в крайна сметка пък и кога човека ще е готов да има дете, кога ще срещне правилния човек, нали, като партньор. Има тук много социални проблеми, които в крайна сметка колкото по-рано, толкова по-добре. От медицински. Чисто медицински е така. Добре, все пак знаем, че методи и процедури за асистирана репродукция има. Какви са те? Какво предлагате вие във вашата клиника? И за първи път въведено у нас, знам. За първи път въведено в България, от гледна точка на репродуктивната хирургия, може да се похвалим с трансвагиналната лапароскопия, което е метод, който може да диагностицира маточните тръби, дали пропускат, да види какво е положението в матката, в малкия таз. И това е изцяло амбулаторна процедура, т.е. тя се прави в деня на процедурата, се изписва пациента, без болка, без осложнения. Това е метод, който е показан, например, при двойки, които отговарят на тези индикации 12 месеца, ако справи една година необезопасени полови контакти и няма бременност, тогава това е индикация. Други методи също сме въвели в областта на асистираната репродукция. Интересно нещо, което може да е на вашата аудитория, е предни потенциалните генетична диагностика, PGD. При инвитро, при някакво генетично заболяване, ние имаме възможността да се фенираме целия геном на ембриона, още преди да върнат в майката и да избегнем генетични заболявания. Така. Ако търсим такива и модифицираме такива при родителите. Може би добре да започнем малко от по-назад. Всъщност как започва изцяло прегледа при такава двойка, която вие споменахте 12 месеца необезопасени контакти? Да, по принцип, да. Ами, винаги се пускат така наречените базови хормони. Mm-hmm. Тоест, между втория и четвъртия ден от менструалния цикъл се пускат хормонални изследвания при жената. Те са много информативни. Те винаги могат да кажат, да ни насочат точно горе долу какъв проблема. Освен това, много, много добър отговор могат да дадат на въпроса точно какъв е яшниковия резерв на тази пациентка. Също така, при мъжа се прави изследване на спермата му. Спермограма се казва, която показва подвижността, броя, най-вече броя на сперматозоидите, както и тяхната морфология, както и други показатели, като виталност и така нататък. Да? Това са най-важните изследвания, които би следвало във всяка една клиника да се правят на първичната визита. Така. При изследване на евалюация на инфертилитет. Така. След това, ако няма отклонение, вече се прибягва към както цялостна медицинска история. Всяка една операция в корема би могла да доведе до проблеми в репродукцията. Други заболявания, заболяващото видната жлеза, всяко нещо може да допринесе. Ако няма никъде проблеми, се преминава към теза проходимостта на маточните тръби. Там какъв би могъл да бъде проблема? Ами те биха могли да пропускат или да не пропускат. Mm-hmm. Това се прави с контрастна материя. В матката се поставя един катетър, който инжектира синя боя. И ние, поставени вече в малкия таз с трансвагинална лапароскопия, гледаме дали пропускат маточните тръби. Процедурата е безболезна, тя се прави с опойка. И ако не пропускат съответните маточни тръби, тогава ние трябва да направим инвитро, защото яйцеклетката, тя след овулация се пука, тя отива в корема. Маточна тръба трябва да я хване, да я предвижи, където да се срещне с сперматозоидите. И ако маточна тръба е непроходима за боя или за контрастна материя, тогава спонтанно оплождане не може да настъпи. Тогава ние насочваме този пациент за инвитро оплождане. А как започва инвитро процедурата този избор и този метод? Необходимо ли е други изследвания и въобще какво се наблюдава?
Ами, правят с други изследвания. По принцип, да, смисъл, че във всяко едно изследване, всяка една процедура, която ние хващаме биологичен материал от един човек и слагаме в друг човек, трябва да пуснем изследвания за спин, за хепатит, без хепатит, mm-hmm. за сифилис, микробиологични изследвания, изследване за хламидия. Тези изследвания се изискват и от агенцията по трансплантацията, която разрешава асистираната репродукция, след което самия процес всъщност представлява да стимулираме яйчниците, да произведат колкото се може повече яйцеклетки, ние да ги изтеглиме в правилния момент, да ги оплодиме с сперматозоидите на партньора и да създадем ембриони, които после да върнем в тялото на жената. А всъщност колко време отнема този процес и какви са съветите ви за така успешно инвитро? Ами, съветите ми за успешно инвитро биха могли да бъдат насочени към моите колеги, но към пациентите в общи линии от тях нищо не зависи след като започне инвитрото. Все пак начин на живот, стрес, хранене, имат ли относително влияние те? Вижте, по принцип искам да кажа да, но чисто медицински няма чак такъв ефект. Някои неща имат обаче, например тютюнопушене на долното тегло. Долното тегло понякога стимулациите при дами, които са с повече килограми, не са толкова успешни. Заради невъзможността да дозираш правилно гонадотропина, т.е. инжекциите, които стимулират яшниците. Винаги жените си пускат витамин B12 и витамин D изследване, което има отношение към качеството на яйцеклетките. Другите неща вече са добре познати, добре известни. И колегите в България, които между прочим предлагат сравнително добро инвитро плождане, ако се има предвид световната тенденция, са напълно запознати с тях. Те ще дадат всички съвети, които са необходими към двойките, които се подлагат на асистирана репродукция. Процентно можете ли да кажете, има ли въобще такава статистика, колко двойки в България стават родители благодарение на инвитро оплождане? Не мога да ви кажа. Има такива статистики. Агенцията по трансплантациите по принцип ги води тези статистики. Аз не мога да ви кажа точно каква бройка хора преминат през тази процедура и колко хора при тях е успешни и колко инвитро бебета има. Всеки лекар и всяка клиника си води собствена статистика, която е много важно да се тълкува по възрастови групи. Добре. Докторе, благодаря много за днешното гостуване.